Здравейте, аз съм Дени. Здравейте, аз съм Яна. Днес ще говорим за тема, която момичетата много обичат – обиците. Много момичета са рядко, много момичета са рядко по света, които не обичат обици. Понякога момичетата отиват да купуват обици в магазините, но се разочароват, защото обиците не са по техен вкус. Но ние можем да си направим сами обици. Как, Дени, как да ги направим тези обици? Ние не сме специалисти. Много лесно! Всеки може да ги направи. Като отидем в книжарницата и попитаме дали има глина, но не глина, а полимерна глина. Ако няма, потърсете в интернет. Или ако там няма, попитайте книжара дали има PadColor. Сега ще ви покажем какво имаме предвид. Така изглежда това фимо. Видяхте резултатите. Това са фирмите от Vivo и PadColor. Ако вие може да намерите и други в интернет, но да ви кажа според нас, тези са най-качествените. Ама как се получават обиците? Можеш ли да ни обясниш, Дени? Като купите, например, PadColor, вие изваждате каквото има вътре и го оформяте си каквото искате, например, ягода и обици, пробивате дупка, слагате клещите и не слагаме кукичката. Слагаме клещите. Слагаме кукичката. Все едно. И го пухате във фурната. Така чакате, ако е на 200 градуса, 10 минути. И така ще ви станат най-добре. Ако са на 180 градуса, но ние не ви го предлагаме, защото веднъж така направихме и то остана меко. На 180 градуса за 15 минути, но защо да чакаме 5 минути повече? И ето го резултатът. Ние ще ви покажем дори и снимки. Ако не ни вярвате, в следващите ни клипове ние ще ви покажем как се правят тези обици. И сега гледайте снимките ни. Видяхте резултатите от обиците. В следващия ни епизод ние ще направим такива обици и ще ви ги покажем. Така вие ще се научите да ги правите. Дени, ама ние забравихме една много голяма подробност. От фимо не може, от полимерна глина не може да се направи само обици. Може да направите и гривни, колиета, като това красиво колие. Като това красиво колие, както каза Яна. Довиждане и до следващия път. Довиждане от мен!